Вижте, хора, снимам втора част. Но слайма не е в това шишенце, а в чиния. Вижте сега. Не пада. И ако още не сте се абонирали, абонирайте се, но ще сега имате 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. И хора, сега ще ви кажа нещо за този слайм. Този слайм мащи има някакви кристалчета тук. Вижте го тук по-близо. Някакви кристалчета майче има, ама не знам. Вижте го. Ая, тук има. Вижте, ая. Моята топка в миналия клип. Може да направим клип с тази топка. Не знам дали направихме с тази топка клип, но този слайм се разделя. Ще хора. И хора, вижте. Вижте го. Какво стана. И хора, от мен... Не. Това беше втора част на слайм. И от мен чао!